Камен Филипов, изключителна техника, който не е чувал и не познава. Аз лично съм запозната, наблюдавала съм резултатите, гостували са ни хора с това учение при нас, така че наистина задавайте въпроси, има какво да ви предаде, правите наистина и да ви се пратите конкретно, така че даваме възможност да се представим. Сега може да слезете. Може да слезете, направете една-две крачки, разходете се нататък, даже без обувки и кажете болката в кръста, увеличи ли се, намаля ли и същата ли? Моля, лъжете ли? Тя сутрин и вечер ме е тогава. Ама вие нали казахте, че имате болка днес? Да, но... А имахте ли преди да стъпите на степенките? Не мога да кажа, че е лошо. Аз трябваше да извикам човек, който имах момента. Добре, седнете. Има ли някой от вас, който в момента има болка? Елате. Готови сме да започнем, нали? Приятели, има проблем с презентацията. Не, че е готова. Искам да ви кажа, че темата на фестивала Здраве и здраве е много подходяща. Вие ще стъпите тук 3 минути. Да, аз ще ви засека време. Без обувки. Много е подходящо, тъй като говорим за даровете на ума и на сърцето. Тези дарове на ума и на сърцето, някой от вас вижда ли ги? Точно така. Добре ли сте така? Да сложим още една степен. Къде е болката ви? Кръста. Пременете, а болка в кръста? Не, искам болка в кръста, болка в коленето. Да, ела. Защо е много подходяща? Защо е много подходяща тема? Защото тези дарове, които имаме за нашия ум и за нашето сърце, ние няма как да ги видим. Откъде са тези дарове? Някой подари ли ни ги? Не. Те са ни дадени с виш. Ние ги имаме от нашия Създател. Така че тук ще поговорим за една практика, която е съществувала откакто свят светува, хилядолетна практика. И много добре знаете, че как идваме на този свят? Без нито един атрибут. Така че всички самовъзстановителни механизми са в нас. Ние какво можем да направим? Ние можем само да ги активираме и да получаваме резултати веднага. Да, стой, добре ли е така? Да, стой. Нека, докато влизат още хора, да дам един пример. Нашето мислене е многопластово, свързано е с нашите емоции и мислите ни са като бягаща маймунка. А нашето сърце работи по друг начин. То работи перманентно, денонощно и ако успокоим мислите си, и започнем да чуваме сърцето, какво ще ни каже? Сърцето. Да, това ми харесва. Или какво ще каже сърцето? Абе, нито ми харесва, нито не ми харесва. Или не, това не е за мен. Много точно мото на фестивала. Даровете на ума и на сърцето. След това ще сравним честотните трептения на нашата майка Земя с мозъчните честоти на бодърстване и на активност, които са от 13 до 40 Hz и казваме, да, Земята очисти своите трептения между ионосферата и Земята. Да, очисти, защото ние живеем в свят на пренапрежение. Това са така наречените мозъчни вълни, бета-1, бета-2 и гама вълни. А когато сме в състояние на релаксация, на алфа ниво, когато преминаваме в сънно състояние, на в тета състояние, когато мозъчните вълни стават от 4 до 7 херца. 7 херца, там вече е шумовната частота, основната частота на Земята, когато тя е в покой. Когато ние сме в едно пренапрегнато състояние, няма нищо неживо на този свят. След това ще цитирам Тесла. Той е казал, постояхте малко, нали? Може да слезете и да кажете какво е усещането на кръста. Тесла казва, ако искате... На колената.
на коленете. Ми, разходете се без обувки. Разходете се без обувки и може да споделите пред хората. По-зле ли станаха коленете, по-добре ли, също ли е състоянието? Ми, по-добре. Ето измъгът. Това е терапия, която работи след първите 3 минути. Само довършвам с Тесла. По-добре, нали? Вижте. Днес ние търсим нашите проблеми извън нас. Искаме да помогнем на себе си с външни средства. А всички механизми, повтарям, са заложени в нас самите. Можем само да ги активираме. Така че можем да бъдем полезни на нашите любими хора. Може да бъдем полезни на нашите родители, с нашите знания и умения, на нашите деца, на нашите приятели. Моята идея е всеки от вас до такава степен да се усъвършенства, но това се постига, когато сме заедно и чрез практика, човек е демотивиран, когато е сам. Той не е проценти са мотивираните. Когато пред тях е дилемата живот или смърт. Кога реагира човек? Човек реагира, когато трябва да позвани на 112. И понякога е късно и каквато и да е реакция. Така че с този метод, денонощно, бихме могли да бъдем полезни на нас самите. И както виждате, това е работеща практика. Едната част е пасивна. Абсолютно нищо не правим, а се извършват такива невидими процеси в нашия организъм, и се питаме как е възможно. Да? След това ще цитирам един от учениците на Лао Цзъ Конфуций, който казва: чух и забравих. Една от неговите мисли. Видях и запомних, преживях и разбрах. И затова, за да усетите колко е лесна тая практика, да балансираме двете хемисфери на главата, сега ще започнем с една 3-минутна практика, без да ви обяснявам въобще тая система хилядолетна Пайдаладжин, която се възражда от последните 7 години от Мастер Шао. И е много, много популярна. Може би от 20 до 100 милиона по света са запознати с тая система. И за мен е чест да познавам този човек, да бъда на два негови големи семинари. Преди 2 години заедно с Тайка направихме един двудневен семинар в Пловдив. Утре също предстои от 9 часа в зала Шекина на Руски 46 семинар, който желая и е присъствал на дневния ми семинар, тогава той ще получи съответната отстъпка. А пенсионерите, за тях вече ще помислим с още по-големи възможности. Правим 3-минутна практика да балансираме двете хемисфери. Пайдаладжин е терапия с любов. Какво казваме на себе си? Езика на небцето, да съединим нашата земна енергия с нашата вселенска. Затваряме очите, казваме на себе си: I'm sorry, forgive me, thank you, I love you. Съжалявам, благодаря, прости ми, обичам те. И работим. Работим така. Аз съм терапевт, не съм се представил. Кинезитерапевт съм. В Бургас имам моя практика. 30 години опит. И моята терапия, когато идват при мен пациенти, е с цел да подпомогна и да активирам техните самовъзстановителни функции на организма. А в случая всички ние бихме могли, и това е една от моите мечти, да бъдем сами лекари на себе си. Това не значи, че трябва да изместим медицината, защото тя е много ефективна в спешни случаи, не дай си Боже. Пайдаладжин не е конфронтация, Пайдаладжин е синергия, така както виждате от моята презентация. И тя е природен естествен метод. Сега, за да спрем разконцентрацията и да започнем да чуваме сърцето, за да стигна до сърцето на всеки и вие до моето, правим баланс на хемисферите. Какво се състои това? Едната ръка, докато не работи и не е изморена, държи енергията, а другата ръка, включвам само 3 минути, започва да изпълнява пайда. Защо и си изпълняваме пайда в тая зона? Защото всички янски меридиани започват и завършват на главата. Така, периферно ние третираме целия организъм по съвсем елегантен начин и не засягаме само една акупунктурна точка, а много зони.
това е кожното представителство на нашите точки и меридиани. Ами вътрешните колатерали няма да ни стигнат 5 живота да ги изучим. И нашата логика за нашето възстановяване няма да работи, ако сърдечно не сме простили, не сме освободили сърцето си, тогава методиката ще работи още по-добре. Ясно ли е? Започваме сега с малка практика, след това минава презентацията и накрая съответно ще направим още малко практика, защото от 4 часа имам още една такава част, практична, 4:30 в зала практик, така че може да се възползвате и от тая част. С дясната ръка, в байхуей и други зони, тук имаме специалист, затваряме очите, пускаме 3 минути и започваме, когато умръзне на едната ръка, силата е на прага на допустимата болка. Действаме. И трябва да бъдем в ритъм. Какъв е лечебният ритъм? Лечебният ритъм е около 2-3 херца. Това значи на секунда не повече от 2 пъти. Това е делта ритъм на мозъчните вълни. След това ще ги видите тия неща. Не е случайно ви подготвим. Затваряме очите, насочваме се към себе си и го правим с любов. Ако болката отстъпва, вие може да настъпвате. Ако се измори едната ръка, сменяме с другата. И продължаваме в ритъм. Ритъма лекува. Продължавайте. Още 30 секунди. В ритъм всички. Добре, благодарности. Хващаме ръцете, разтягаме ръчните меридиани. Така хванали ръцете, сигурно знаете, че инските и янските меридиани започват от ръцете и завършват на ръцете. А крачните ински и янски меридиани започват от ходилата и завършват на ходилата. Всички ински меридиани започват и завършват в зоната на гърдите. Разтягаме раменете, раздвижваме ги назад. И обратно напред. Добре, отпускаме се. Не е ли това нещо уникално в нашите ръце да имаме такива възможности да помагаме на себе си? Благодарение на интернет споделяме нашите успехи с стотици хиляди по целия свят. Лесно е за съвременния човек да констатира едни факти от информацията на много хора по света. Сега
започваме с нашата презентация, казахме да уиските практики, това са вътрешни практики за нас самите. Ние имаме не само физично сърце, но и метафизично сърце. Как започват да се трупат нашите проблеми? От невидими да се превръщат във видими и да афектират и не нашата само енергетика, и нашата анатомия, физиология. Така се случва всичко. Как се трупат проблемите на метафизичното сърце? Още като малки, някой с нещо ни е засегнал или обидил, и това афектира нашата метафизика. Както казва Мастър Шал, ние тук говориме за така наречения софтуер. Софтуера на тая машина няма как да се види. Електромагнитните механизми, които държат планетите в един механизъм и целия космос, няма как да се видят. Така че не е дадено всичко на нашите очи да видят. С това ли трябва да... Да, с долното. А, с долното. Добре, добре. Добре. Много добре разбрахте колко е семпло методиката. Пайда е така нареченото пляскане. Ладжин е разтягане на нашите тъкани системи в различни позиции. Дали от лек, дали от седеш, дали от стоеш, от лека с специална пейка ладжин, която ще демонстрирам утре. Така че пайда ладжин не е медицинска терапия, а пайда ладжин е право на всеки, във всеки момент, да може да е полезен на себе си. Има прекрасна книга на Мастър Шал, издадена в България, сигурно много, голяма част от вас я имат, които я нямат, е препоръчвам. Както и на български, баланс и дисбаланс, easy и disease на английски. Значи, човек излязъл от хармония, в него започва да се развиват предпоставки за настъпване на едно или на друго заболяване. Къде се крие проблема? 5-10 хиляди заболявания, те са следствие от първопричината. Блокиралите меридиани, стопа на циркулация на нашата енергия. В Китай често казват така: ами на този човек енергията му е почти на привършване, но ако кажа, че енергията му е свършила, приключва и земния му път. Представете си, всеки един от нас, нашия живот е нещо уникално. Нещо несравнимо с даже материалните пари. Ние няма как да си купим здраве, ние няма как да си купим... Как да ви кажа, хармония и просперитет трябва да си изработим. И тогава това е водещото за всичко, което трябва да се случи. Не случайно сме на тази земя, много добре го знаете. Това е едно училище. Какво трябва да направим? Да разблокираме меридианите по съвсем елементарни, семпли начини, по всяко едно време. Колко е ценен вашия живот? Колко вие сте специални за себе си? Какво време вие самите бихте отделили във вашия живот за себе си? Скоро гостува един руски духовен младеж учител, Лапшинов. Той казва, че ден без практика е загубен ден. Каквато и теория да се проповядва, ако тя няма практически резултати след 2-3 минути, простете ми за нецензурния израз, това е ала-бала. В каквото и отношение да го погледнете, драстично е и също искам да ви простите за драстичния и остър език. Но смятам, че достатъчно добре ме разбирате и не случайно всички сте тук, за да чуете това нещо и след това да започне процеса на практика. Много техники от хилядолетия, които и аз познавам, вече 30 години зад гърба ми и практикувам от източната медицина, тайчи, цигун, акупресура, акупунктура са познати, използвам ги, имам претенции, че имам мои методи в това отношение. Но, не искам да ги сравнявам с пайда ладжин и да кажа, че пайда ладжин е супер.
Айдаладжин може да ги допълни, но Айдаладжин може да работи самостоятелно. Защо? Когато засягаме една акупунктурна точка, ние третираме един канал. С ръката ние третираме целият организъм. Активираме много зони, много меридиани. Така че в... след това ще ви запозная кои са основните зони, откъде тръгваме, откъде трябва да тръгнем. От центъра, в мишената, от десятката. Кое е това? Нашето сърце. Къде са меридианите на сърцето? Няма да работим директно и индиректно. Сърце, перикард и бял дроб. Първата основна зона, лакетната свивка. Не би трябвало да ви плаши, че това, което съдържате вие, са токсини, интоксикация, която ще се появи. Тук няма спукване на кръвоносни съдове, защото ако продължите през същото време, се разнася тази мръсна, интоксикирана лимфа, кръв, както искате така го наречете. Ако всеки би могъл да се види какво представлява като психоемоционален и телесен и токсичен баланс, не трябва да се плаща, трябва да извървите пътя към себе си, стъпка по стъпка. След това ще цитирам и един философ и мъдрец Руми и софист на 13 век. Той казва така: всичко, което ви трябва от тая вселена, ние сме вселената, може да го намерите в себе си. Така че започнете от себе си. Има много практики. Ние, сигурно вие посещавате и сами се занимават с определени практики. Тук има нещо много важно, интересно и съществено. При Айдаладжин е важно. Първо, фактора време. Второ, фактора прага на допустимата болка. За това има ефект. Една позиция в йога е за минутка, след това друга позиция. Тук имаме на ладжин 10 минути, 15 минути, 20, 30, 60. Тогава се работи в една зона, където са блокирани едни меридиани. Ясно ли е? За това имаме ефективност. За това след 3 минути казва човек: да, ето, виждам резултат. И след това може да продължи. От нас зависи. Ако вие виждате, че хоризонта е тук, аз виждам, че не е тук, ами може би след 10-15 върха. Вие също може да извървите този път. Защо презентирам Айдаладжин? Не от голямо желание да презентирам Айдаладжин, а от това, че бих се срамувал като терапевт, предишното ми образование, учител и тренер от спортна академия, че имах толкова болешки и проблеми. Опорно-двигателен апарат, като бив спортист, аритмия и много други неща. Това, което направих за 2 години със себе си, не съм успял да го постигна благодарение на моите необятни знания 20 няколко години. И затова съм пред вас, да предам нататък, вие да запретнете ръкави, да постигате резултати, както виждате, че е възможно, и вие по същия начин да предавате нататък. Всички тези приятели си мислят: да, както и вие, бе, ние сме здрави. Каква тая лекция? За какво става въпрос? Ние сме много здрави. Къде на къде? Но разбираме, че не е така само след 3 минути практика или 4 в лакетната свивка. Оказваше, че сме сериозно интоксикирани, въпреки нашите възможности и действията, които сме имали досега. Първо се появява ша, но след това няма да има ша, защото тая интоксикация ще си отиде. И вече трябва да работим с физиологичната и с патологичната болка. Добре, когато се провеждат семинари, когато се провеждат обучения, пред вас да има образована личност, която не само да има съответните знания, а и да може да преподава кадърно, за да не се стига до сериозни лечебни кризи и да върви процеса. Защото това е 45 минути презентация, утре 5 часа, но има и няколко дневни семинари. 3, 4, 5, 6, 7 дневни семинари. За това трябва подготовка. И неподготвени хора на големи семинари аз не записвам. Продължаваме напред. Казах ви, и след това ще цитирам и Тесла, че всичко е вибрация. Сърдечната дейност, цветовете. Знаете ли, след това ще има информация за това нещо, какво е медицина на китайски? Знаете ли какво е медицина на китайски? Медицина на китайски е, ще го видите, е трева плюс музика.
Какво значи това? Билката, която има вибрации. Това е. Всяка билка има определени вибрации, защото тя въздейства, но тя е с външно въздействие. При Пайдалджин ние сме сами, които си изработваме вибрациите. А по-добре да се радваме, гледайки, наслаждавайки се на неоткъснатите билки, на техните вибрации. И по такъв начин те да ни въздействат, което е още по-елегантен начин. Търсим хапчето чудо. Има стотици хиляди произведени. Намерено ли е, все още продължава производството? Разбирате ли ме добре? Цитирам Тесла, само една от неговите мисли. Ако искаме да разберем Вселената, мислим от гледна точка на енергия, на чистота и на вибрации. Знаете кой е Тесла? Уникален инженер и физик. Неговия живот може би се равнява с пет наши. И Макс Планк, първи приятел на Айнщайн, носител на Нобелова награда за квантуване на енергията. Какво казва той? Всичко и всяко е образувано от колебания. Живота е цикличност, виждате сезоните. След доброто идва лошо, след лошото добро. Така че радвайте се, когато са трудни състоянията. Постигаме резултат, когато минаваме през изпитания. Как нашия Спасител, за който говорим повече от 2000 години, стана такъв? Не мина само през Осана, а и през Разпниго. Така че, други говорят за прераждане. Чакаме друг живот да се преродим. Тук и сега можем. Защо? След това ще цитирам Брус Липтън. Брус Липтън е наш съвременник, гостува в България. През октомври миналата година казва, че не ДНК е определящо. ДНК е една навита спирала, подпорни колони на една клетка. Информационните механизми, които препредават клетките, това е важното. И кога най-добре информацията върви между клетките и между създателя? През нощта, когато сме в така наречения делта ритъм, когато частотните трептения на мозъка са почти до 0,234 Hz. Ще го видите това нещо. Ето го и Брус Липтън. Казах няколко думи за него. Първичната комуникация между живите същества е вибрацията, усещане. Никога антилопата няма да отиде, както казва Липтън, до лъва и да казва, а колко си добър и красив и хубав. Усеща го и се отдръпва. Как се отдръпват животните от човека, защото човека е добро същество? Нали? А може ли да култивира доброто в себе си? Само с определени действия. Формираните подсъзнателни модели до седмата година, след това ги използваме, но трябва да върви така наречената промяна. И пак се връщам. Може да се прераждаме колкото пъти искаме, сега, тук и сега в този живот. Работейки. Как ще стане това нещо с практика? Сигурно ще направим 2-3 минути накрая. И нашия български световен духовен учител Петър Дънов казва, че здравото състояние има едни вибрации. Болното състояние други вибрации. Едно заболяване, когато променим. Това ви говорих за баланса. Нарушен е баланс. Какво трябва да правим? Да атакуваме патогените. Може би да, но не сме променили средата, на тяхно място няма празно, ще дойдат други. Аз правя обучителни семинари за специалисти в областта на биорезонансната медицина, диагностика и терапия. И тая материя ми е, меко казано, безкрайно ясна. Нескромно казано. Ето какво е медицината. Вибрация, вибрация. А Пайдалджин също е музика. Представете си как. Някой може да ми отговори. Едно, че има ритъм. Ладжин разтягането са така наречените струнни инструменти, симфония, Пайдалджин. А Пайда са ударните инструменти. Прекрасно нещо, прекрасен ритъм. И много добре, пак запомнете, казах ви, че когато правим Пайда, не трябва да бързаме. Това е медитативна практика. И Пайда, и Ладжин. Когато правим медитативен джогинг на големите семинари, по същия начин, ние трябва да трупаме енергия, защото естественият ход тя да се изчерпва, а да я задържим и да променим много качествени показатели в нашия организъм, е изкуство, но не е невъзможно и се постига след първите стъпки. Върнахме го. Така.
често казват, повишиха се честотни трептения на Земята. Вече резонанса на шума на Земята излезе от резонанса ти. Стават невероятни промени, ама не. Както казва един уважаван от мен журналист, който не е между живите. Ако нашето стресово състояние на тревожност е много голямо, така резонира с това и Земята. Казахме, че няма нищо неживо. А кога е възстановяването на организма? Между 0,3 и 4 херца, делта ритъм. Тета ритъм между 4,7 херца. След това ще видите сърдечните частоти, защото всичко е вибрация. И ние по естествен начин правим вибрация с Пай Даладжин. Без нищо необходимо друго, казвам ви го няколко пъти вече. Така че ще се връщаме на тия моменти, ще се връщаме. Добре запомнете съня, възстановителните моменти. А активността през деня, ние включваме тези емоции, тези мисловни процеси, които ни претоварват и стресират. И казваме, защо е всичко толкова стресово? Защо за мен не е всичко толкова стресово? Резултатите, които постигнах за тия две години, са невероятни. Това не значи, че и вие няма как да не ги постигнете. Казах, че това не е олимпиада, не е световно първенство, а работа с нас самите. Вижте сърдечните частоти. Когато има частотно въздействие с апаратура от учените, какъв е частотният диапазон? От 9 Hz до 2 Hz, там където е релаксиращото състояние на организма, там можем да възстановим. Това е индиректно възстановяване, то работи, но не работи толкова бързо, както елементарното пайда и лачинто. И затова казах в началото, колкото време може да отделите на себе си, толкова сте си ценни. И от електромагнетична гледна точка, Пай Даладжин променя природата на нашето електромагнитно поле. И от енергийна гледна точка, механизмите на Пай Даладжин повдигат нашата енергия. Един интересен момент. Всички говорят за храненето. Колко ефективни хранителни комбинации или по-малко има. Но, вие също ще погледнете и в книгата. Най-ефективно е разстоянието между храненията и нехраненията. Какво се случва? Човешкият организъм е създаден да изработва това, което ние си мислиме, че му даваме. Той винаги го преобразува. Дали ензими ще му дадем, дали витамини, дали каквото и да е, в каквато форма, дали в химия, в нов натурален състав, организма преработва. Организма сам може да изработи ензими, организма започва, ще ви дам един пример. Когато в печката сложите хубави дърва и сложите някакви съчки, получавате от едно или друго, и от друго топлина. Така че не хранейки се от време на време, постепенно, степ бай степ, не се скача веднага в океана, стъпка към басейна, усеща се водата, потапяте се, започвате да се учите да плувате и тогава аз мога да скоча в океана. Вие не трябва веднага да го направите. Така че постепенно вървите към себепознанието и оставате организма да черпи от себе си. Така той се възстановява по-добре. Ясно ли е? Така че нехраненето е прекрасен мехлем за организма. Постепенно, стъпка по стъпка. Всичко, за което сме свикнали, съвременното общество, какво казва? Плодоядство, вегетарианство и. Да, обаче се оказва, че това не са нашите естествени храни. Те са необходими до 40%. Основното хранене трябва да е зърненото хранене. Това, което нашите предци са го имали. Семко, малко и ограничено. Отиваме напред. Така. Защо казваме, че всяко едно лечение е самолечение? Или самоуздравяване? Или самоизцеляване? Както искате така. В животинския свят нямаме поликлиники, нямаме лекари, нямаме... Животните се осамотяват и върви процеса на възстановяване. Както се казва една сентенция популярна, природата лекува, доктор асистира. Така че
уважение към медицински персонал има и между нас. И е необходимо помощта, за да се води качествена дейност по отношение на възстановяване и на въпроси, да не се злоупотребява. Един пример дава мастър Шао. Всички много добре знаете, че преди десетина години в Kodak си проявявахме нашите снимки. Дигиталните технологии дойдоха и всички машини с Kodak заминаха. Така че вървим към един естествен процес. Естествен процес да се възстановяваме. Какво е, защо пайдалоджи? Защото е просто семпло, ние го правим и не изисква средства. Широко приложимо за различни проблеми, които носим. Просто е и сигурно. Разбирате ли? Да, само трябва да се направи. Ако говорим за CPR, кардиопулмонална рехабилитация, докато дойде от 112 бърза помощ, вие бихте могли по всяко време да сте в помощ на вашите близки, при положение, че се наложи. Налага се почти винаги на човек, случва се това нещо и е необходимо. И в какви случаи? 90% ефективността от пайдалоджин при спешни случаи. От CPR статистиката показва, че е 10% ефективността. Къде? При сърдечни атаки, при инсулт, при морска болест, болки стомашни, жлъчни, менструални, главоболия, настинки, температури, диария, констипация, крампи. В такива случаи бързо може да подпомогнете организма си. Имам канал в YouTube, имам страница, безкрайно много информация има в интернет. Четете и питайте след това, който има нужда от да чете и да продължи със себе си, да заповядаш и му дам информация. Кой е създател на тая терапия? Самия създател. Кой е той самия създател? Нашия духовен отец не е измислен от хората, то е естествено. Когато вашите родители или вие понякога се е наложило да попляскате децата, защото не ги обичате ли? Не ги обичате, нали? Не е вярно, обичате ги. Обичате, но искате да се поправят. Една естествена активация. Сега не трябва да докоснем човек. Представете си за какво става въпрос. Не обвинявам никой. Само констатация. Така че самолечението е човешко право. И всеки е роден с това право. Ясно ли ви? Добре. Ето Руми, който цитирах. Търсиш навсякъде нещо за теб. Той е в тебе. Просто елементарно, без излишни усилия. Това е мастър Шао на първия ни семинар с него в Бакило през лято на 2016 година. Част от нашата група на семинара. Сашо, мой приятел, той е 2,2, но това е Шао от моите ръце. Ние сме с него сериозни партньори. Така. Това е снимка с мастър Шао. На последния, преди 3 години, когато се запознах с пайдалоджи, получих информация от мои приятели на интервюто на мастър Шао 2012 година в Шотландия. Прочетах го, колко минути? 5? Добре. Прочетах го и веднага почнах да го препращам на мои приятели, даже почнах да правя и презентации. Когато дойде мастър Шао, аз му казах, аз искам да преподавам тази методика. Защо? Защото съм усетил. Даже не съм мислил за нея. И това и правя. Така че веднага на последния ден, когато вестен мастър Шао, тогава направихме и аз започнах да преподавам. Кое е най-важното? Когато хората са заедно, когато го правят в семинарни условия. Това е най-важният момент. Сега малко ще препускаме, защото останаха 5 минути, но практическите ползи са голями във всяко едно отношение. Във всяко едно отношение. Ще обсъждаме детайли. Аз бих искал за 10 дни да ви изнеса информация, но времето ни е ограничено. 45 минути само. Цитирах и Конфуций, че той казва, че трябва да се преживее. Вие направихте 3 минути, имате съответните усещания. Какво трябва да направим? Заболяванията са като имена, за да може да коригираме, за да комуникираме помежду си. Ние трябва да забравим техните имена. Че всички заболявания имат комплексен характер. Защото няма как да разрежем организма на кардиология, пулмология,
гинекология и всякаква стоматология и така, така, така. Всичко е свързано в нашия организъм. Където да има проблем, то се отразява на целия организъм. Така, лечебните кризи са по-малки, когато се работи внимателно и постепенно. Така. Къде са основните зони? Лакът на свивка, длани, колене, ходила. Това са първите зони за пайда. Ще ги прочетете книгата. Това е първият ми семинар в Бургас, тогава, когато ме поканиха. Първият семинар в София през август 16-та година. Вторият семинар в хотел Рамада. Семинар в Гърция през юни сега ще направим също. Така че дейността се разпространява. Семинара в Пловдив през октомври, когато бях на семинар на Мастър Шао заедно с Стайка. Стайка, виж какви спомени имаме тук. Да, и медитативният джогинг на другия ден, това беше двудневен семинар в четирите основни неща, това, което правим с любов и трябва да сме простили, да не сме сърдити на който и да е. Не е необходимо това нещо. Как да повишим енергията си с пайдалъчи и с други упражнения, които се изпълняват на нашите семинари, като медитация, дишане и медитативен джогинг. Казах ви каква е мечтата ми. Всеки да може да бъде полезен на себе си по всяко време. Може да го направи и да види резултата. Разтягането е. Ла е така насеченото разтягане. Джин са лигаментите. А ла джин, това е всъщност самото разтягане на стресиралите се сухожилия, мускули, тъкани. И не само по пълнодвигателния апарат, а навсякъде между тъканото, тъканното пространство, между клетъчното пространство, то е навсякъде. Не е необходима диагностика, с която ние работим. Само минутка на ладжин, пейка или на степенка човек може да разбере в какво състояние, както той беше наведен. Значи лигаментите са спазмирани. Възрастните хора, какво става при тях? Студени крайници, спазмирани крайници, забавена стъпка, бетонирано тяло, липса на движение и приключване на щастливия земен живот. Имате примери около вас, всеки има такива примери. Едно елементарно разтягане, което се прави от стоеж за ладжин. Ембрионалната позиция, тук има много интересно. Какво значи това? Че разтягаме хилесовите сухожилия, разтягаме тазовите мускули, разтягаме гърба, активираме перисталтиката и правим чудо. Съвсем едно елементарно нещо. Това са степенките, за които говорим. В Китай се правят 3, в България с 5 степени. Това е една комбинация между ембрионална поза и разтягане. Аз ви благодаря за вниманието, тъй като колко време имаме още? 1-2 минути. Ще направим ли практика 1-2 минути? Да, добре. Да ви попитам нещо. Не споменахте за опляскването тук на китките на ръце, тяло, по радиото и казвате... Вижте, аз казах, че това е важна зона е, но, казах и за карпет бомбинг, тоталната бомбардировка, след като минем основните зони, ние преминаваме където е ръката е зона, така че по нашето тяло имаме много да работим. Сега, козметична процедура за разкрасяване. Жените искат да са красиви, мъжете искат да са мъже, докато са живи, но първо да направим нещо за красотата и за елегантността. Всички органи и системи са тук, затваряме очите и започваме, аз спирам това, пускам само 1 минута, защото нямаме време, само 1 минута, ето 1 минута, ето тук засягаме всички органи и системи и започваме най-ефективната козметична процедура, по-ефективна от най-скъпия крем и то в рамките на 1 минута. Включвам това. Започваме. И на прага на допустимата болка, езика на непцето. Да, красота, локално кръвообращение, ние не работим само с енергия, ние работим с тъкан. Ще ми простите, че говоря, но времето приключи.